Alejandra Maldonado. Osvaldo Rios. Rodolfo de Anda и Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм Три съдби. Участват още Луми Кавасос, Каридат Равело, Ирма Инфанте, Луси Бускания, Мерседес Рикардо, Анхела Мейер, Ангелика Солер и други. Este amor que pasó el desierto infernal donde habitan los celos. Este amor que trepó a un helado glaciar y vivió entre sus cielos. Volverá a resurgir otra vez con más fuerza si cabe que ayer. Se forjó en el dolor y esta clase de amor nunca Режисьор Ибрим Герра. no se deja acabar. 42 епизод. Къде съм? Къде съм? При добри приятели. Какво? При приятели? Да, навсякъде могат да се срещнат добри приятели. Казвам се Алваро и съм лекарят на затвора. Това е София, старшата сестра на това отделение. Ние сме твои приятели и сме тук, за да ти помогнем. Благодаря, докторе. Благодаря, госпожа София. Не знам какво ми стана, докторе. Изведнъж ми прилуша. Няма нужда от обяснение. Просто си припаднал, но на бебето му няма нищо. Така че не се притеснявай. Спокойно. Слава Богу, докторе. Как се чувстваш сега? Все още съм малко замаяна. Да. Така, не се тревожи, нормално е. Пак ти повтарям, че всичко е наред. Трябва да се възстановиш. Малко си слаба. Вероятно не си се хранила добре, но останалото е наред. Как се казваш? Габриела. Габриела Дуран. На колко си години, Габриела? На 24. Точно на възраст, за да родиш. Аз съм гинеколог. Да. Една от надзирателките ми каза това. Докторе, много ви благодаря за грижите. Това е мое задължение, Габриела. Доктор Миланес, мисля, че затворничката вече се възстанови след припадък. Да, София, но намирам, че е малко бледа. От колко време си в затвора, Габриела? Влязох едва преди 3 дни, докторе. Да, това обяснява всичко. От нервното напрежение, заради затварянето ти тук. Именно това е причината за твоя припадък. Но сега си добре. А като прибавим към това и бременността ти... Това много ме притеснява. Искаш ли да абортираш? Не, в никакъв случай. Това е добре. В кой месец си? В 3-я. В 3-я. Няма никакъв проблем. Тук ще бъдеш под постоянно наблюдение. Ще ти премеря кръвното, а после ще закусиш с нас, нали? Извикаха ме по спешност и трябваше веднага да тръгна. Дори и кафе не можах да пия. Дай си ръката, ако обичаш. Благодаря. Така. Сега. 120 на 70. Намирам, че е доста добре при тези обстоятелства.
Знаеш ли коя е тази жена? Габриела, някой си, не помни как и беше през името. Скъпи, ти винаги падаш от Марс. Не четеш ли пресата? Знаеш, че отдавна не съм чел вестници. Тази жена е Габриела Дуран. Една много опасна убийца. Габриела, ето ти едно флаконче с витамини. Трябва да ги пиеш 3 пъти на ден. Добре е за теб и за бебето. Благодаря. Приказна си. Глупчо. Какво настроение е Хуан Карлос? Ето го там. Мърмори нещо за етикет. А онзи не е ли журналистът Хесус Баталя? Да, любовно е. Нямаш грешка. Той е. Като че ли събира материал за роман. Какъв роман? Бог знае. Виж кой е там. Къде? Онзи, който току-що се покатери на пейката. Същия. По нахалството му личи, че е американец. Знаеш ли кой е той, скъпа? Режисьорът на филма. Да, видях го. Защо този човек постоянно ме преследва? Да не би да искаш тук да ти го кажа? Виждаш ли онази с голямата зелена шапка? Коя? Онази, която прилича на папагал? Да. Тя има повече пари, отколкото в държавния резерв, скъпа. Има и син. И той е реген. Не бих заменила моя милионер за нейния. Видя ли го моето момче? Просто да го изядеш, нали? Мила, не говори за хляб на масата на бедния. Успех, приятелко. Днес поне ще закусиш по-добре от друг път. Нали, София? Аз не отговарям за менюто, така че не бих могла да кажа, докторе. А и днес не съм гладна. Няма да закусвам. Извинете ме, но имам работа. Габриела, защо си тук? Моля ви, не ми задавайте този въпрос, докторе. Вие отлично знаете отговора. Всички вестници са изпълнили страниците си с мен. Не, грешиш, Габриела. Аз не чета вестници. Знам, че е странно и трудно за вярване, но е така. А искам да го чуя от теб. Защо си тук? Докторе, затвориха ме заради убийство. Обвинена съм в убийството на баща си. На баща си? Да. Да, но кълна ви се, че съм невинна. Заклевам се в името на Бога. Не само по думите ти, но и по очите ти личи, че е така. Че казваш истината. Скъпи братя и сестри, събрали сме се тук, в Божия храм, за да присъстваме на бракосъчетанието на Хуан Карлос и Марсела, решили да се свържат завинаги пред самия Бог. Бракът не е творение на човека, а Божие дело за продължаване на човешкия род чрез връзката между мъжа и жената.
Личи си, че си образована. Какво си учила? Следвах 1 година медицина, докторе. Наистина ли? След това се прехвърлих в психология заради един проблем. Остава ми само 1 семестър до завършването, въпреки че сега вече това никога няма да стане. Значи си почти професионалист. Какво ще кажеш, ако ти предложа да работиш в болничното отделение тук? Наистина ли? Тук? Да. Нима мислите, че мога да работя като сестра? Като сестра не. Защото има известни здравни норми, които не допускат затворнички да практикуват като сестри. Обаче какво, докторе? Можеш да бъдеш санитарка. Не вярвам да има пречки да работиш като санитарка в отделението. Каква е работата, докторе? Готова съм да правя всичко. Действително, Габриела, работата може да се окаже тежка за теб. Не се притеснявайте. Кажете направо, докторе. Какво ще трябва да правя? Ще трябва да чистиш, да сменяш бельото, да миеш пода, тоалетните, да изхвърляш боклука. Ето, това е в общи линии. Добре, няма значение, докторе. Каквото и да е. Каквото и да е. Само да не стоя затворена по цял ден в килията, потънала в мисли за едно и също нещо. В съзнанието ми изплува все тази сцена, която ме измъчва и ми причинява болка. Съдът и окончателното решение. Виновна. Стига, Габриела. Ще говоря с София. Тя завежда болничното отделение тук. Аз идвам на работа по 2-3 часа на ден или когато ме извикат по спешност. Като днес, например. Благодаря ви, докторе. Никога не съм мислила, че ще намеря толкова човечност и добри чувства на такова място. Моля да ме извините. Тази жена е истински буклук. Не драматизирай, София, моля те. Драматизирам ли? Та тя убила баща си. Чуме, скъпа. До вечера ще поговорим за това. Канете на вечеря. Искаш ли? Не мога да позволя на тази жена да се набърква тук. Нека Бог потвърди изразеното от вас съгласие пред църквата и с благословията си да ви помага през целия живот. Онова, което Бог е свързал, човек не може да раздели. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Можете да направите първата си брачна целувка.